То въобще какви са му съставките? Здравейте хора, в днешното видео отново ще харча пари. Както вече сте видяли по заглавието, ще взема най-евтините шоколади от Lidl и Kaufland. Всеки е опитал скъпите шоколади, Линдор, Фереро, но нека да видим най-евтините какво им е качеството. Вече съм пред Lidl и отново оператора ми го няма, защото е на почивка. Но нормално, аз му плащам доста добре. Отново ще вляза първо в Lidl, като в предишното видео с закуските. Първо си остава раницата. Няма да я закажа, предполагам, че никой няма да открадне. Млечен шоколад най-евтиния 2 лева. Ето ги. 2 лева. И за тия цени, бе. Преди една година беха левче. Май ще трябва да звънна на оператора. Ау. Абе, имаш ли да ми пратиш една сума пари? Еми, ще взема такъв с млечен пълнеж. Ей този с черешите, въпреки че май не е много хубав. И нека да взема нормалния млечен, който е напълно обикновен. Този с фастъците, аз лично не ям фастъци. Хайде в Kaufland да видим какви са тук. Само да са по 3 лева. Идвам при шоколадите и какво да видя? Въобще не са класическите, а са някакви много по-различни. Има с кокос взимам. Тия с какво са? Черен шоколад. Пак с череша. Ами дай да взема с череша да ги пробвам. Ще ги сравня с тези от Lidl. С мента. Никакъв шанс това да го взема. Това... О, криспи. Взимам задължително. И тия са с фастъци. Не, ужас. Това е само за богаташи с G-класи. Или някакви сводници. Айде. Нека да започна с най-обикновения млечен шоколад. Така леко да не го скъсам. Какво? Преди беше фолио, сега какви са тия хартии. Не започваме много добре. Има вкус на шоколад от 50 стотинки. До някъде става, до някъде не. Аз бих му дал поне 5 от 10, просто е така за спорта. 5 от 10. Следващия шоколад е черен шоколад с череша. Добре. Явно на всички няма фолио вече. А то верно е някакъв тъмен.
Абе, този шоколад е нещо като чернокож мъж с бяла риза. Доста е гаден. 4 от 10. Следващия, който взех от Lidl, е шоколада с млечния пълнеж, който съм го опитвал и преди и не беше зле. Последно беше преди година време. Ей, къв специалист съм, няма да го скъсам. Този е топа. Същия както преди, аз лично му давам поне директно 9 от 10 му пускам на тоя. Шоколадът с череша беше като да не го повтарям, но този с млечния пълнеж е като райска градина с цветя. Така да е. С това приключихме шоколадите от Lidl. Нека да преминем към тези от Kaufland. Преместих се на друго място, за да е по-различна обстановката, все пак съм пазарувал от Kaufland. Първият шоколад, който ще опитам, е с кокоса. И мисля, че ще остана с добри впечатления, все пак ми харесва кокос. Има някакви парченца, май. Даже го щупих. Преди го правеха малко по-различен, защото имаше пълнеж от кокос, докато сега са парченца кокос. Този шоколад толкова е сладък, все едно го е правила Лили Иванова по време на концерт. Аз ще му дам 8 от 10, защото кокоса се усеща доста и е доста хубав. Следващия е с череша, защото взех такъв от Lidl. И нека да ви ги сравним. То даже се е разтопил. Ми прилича малко да е по-мек. Кой е това, бе? Това въобще какви са му съставките? Да пия вода. Хора, за пръв път оценя шоколад 1 от 10. 1 от 10, не си го купувайте. Не, това не мога да го гледам просто. Оставям го на страна. Да преминем към следващия. Той е с криспи. На картинката изглежда доста добре, но само да не е 1 от 10, че просто вкусовите ми рецептори няма да го издържат. Впечатляващо е, винаги с тези такова е хубав. На външен вид. Ами да. Мога да го сравня с млечния шоколад. Този е 8 от 10. Доста е добър. Поздравления на Kaufland за което. Но това с черешите просто... И така, хора, това беше днешното видео. Най-вероятно ще видите оценките около мен. Lidl печели. Kaufland с тази череша. Ако ви харесват такива видеа, абонирайте се за канала, цъкайте камбанката и до скоро!